песен от Вила Лобус. Всъщност истинското заглавие на тази преспидна песен е «Нека мама ми пее преспидна песничка». Давид, седни. Още не си ти. Виждате ли колко добре са обучени, знаят се реда, но тук е ред на следващата ни изненада. Сега рязко ще сменим настроението с един рек-тайм. Музиката е нещо много, много разнолико, с много лица и музикантите така... Композиторите всъщност могат да напишат музика по всякакъв повод или да се вдъхновят от най-различни неща. И сега това се поздрав за специално за татковците и за дядовците, разбира се, за всички нас, защото тя ректайма се казва Кисели Крастарички. Thank you.
казва, и ще да си пожелая. И да почне да си е толкова хубаво, толкова важно. Вечно, но може би вечно и ще издържи нашата любов към вас. Тази година по традиция нали се подарява коледен подарък. Тази година решихме коледните подаръци, по-скоро един да е малко по-специален. И затова включихме всичките тези прекрасни дечица, които вече могат да дойдат на сцена. А, вече разрешавате. Да. Аз мисля, че вече съм излишна. И за да покажат колко признателни са ви на вас, колко много ви обичаме и колко много ви благодарим за всичко. Специално искам да отправя благодарност към майката ми, с това прекрасно момиченце тук. Организаторката също всичко и нашата дизайнерка. И ви подаряваме това като спомен, който ще ви остане, надяваме се, завинаги. Да ни помните с това и много да ни обичате. Аз ще го оставя после родителите да го разгледат, защото това е прекрасно. И имам още един подарък, който се надяваме винаги да го използвате. Мисля, че всички допринесаха така да ви започнат празниците от тук с хубава музика.